И здравейте на всички! Аз съм Сашо. Днес ще играем в Clash Royale. Третия епизод. Следващия път ще видите Golden Chest. Сега да започна. Подготвил съм и тук малко честове. Ето. Ще отворим тук чест. Става. Не. Не. Silver chest. Добре, да видим какво са новите. И мога да кликна. И може вместо да чакаме. За него няма промяна. Така, поне да се опитаме да ни са пани чаете да апдейтнете. Сега се опитаме да го печелим. Какъв е този план да пак? Не знам какъв. Не ще поиска апдейт на пеката. Пеката. Нещо допълнително. Просто ще имаме кралче, чест, който да отворим. Сега ще опитаме. Трябва да го унищожим двете кули. А ви трябва да... Добре, тук е по-добре. Мисля, че ще... Според мен сега ще печели Дадох му предимство.
Аз му дам предимство, а пък той му напада. Ай сега. И петка. Кой му е пета? Дадох ми предимство. Не взех го. Чай, не искам да ме търпите. Колкото и да се може повече. С този чест, така че... Цялото ме наричайте, но просто не зареждам. Смотани карти. Не, всъщност ще играем на Temple Run. Слушайте. Това знаете, че не е моят телефон. Ето я, ето я. Тя по някой път ми изчезва. Не съм добър в паркурите. Може ли да ми предложите? Тук ми предлагайте на коя игра да играя. Аз ще продължа с Clash Royale. Добре, ще иска. Просто искам да знам коя игра искате да цъкам най-много. Защото зависи от вас. Аз го правя единствено за вас. И може би ще има на 25 сабскрайбъра един чалендж. Мисля, че кой ще стърпи студа. Вижте. Аз съм като вената. Аз обичам много паркур маповете. И той ги обожава. Но аз на Temple Run по някой път ми забива и не мога да се движа. Аз не си го измислям той. Виждате сами. О, да, няма как да ми видите палеца. Оп, не, въобще, не. Оп, давай. Добре. Ако искате, трябва, когато на телефона ми става вече да снимам, ще ви покажа царството ми на Clash of Clans.
Трябва само... днеска в 1 часа ми стана бараката за хилъра. Иначе другите ми са безполезни. Аз апгрейдвам само една барака. То за сега ще ми е по-удобно. Защото иначе не ми е удобно, като апгрейдвам всичките бараки. Мислех, че рано скочих. Да, иначе предложете на коя игричка да разцъквам най-много. О, да, забравих да ви кажа. Чайте да изляза от тук. Защото няма... Искам на някой да кажа. Ще влезем в YouTube да... Защото имам 24%, защото те Borderlands и Clash Royale хабят повече проценти на моя телефон. Че не съм го гледал аз. Ето го. И здравейте, пчой! Днеска много ви благодаря за 21 на годината. И датата съб за съб, аз вече му съм се абонирал. И също не мога да произнеса това. И сега ще ви покажа. Чайте, да напишем вената. Чаленджа, той... Аз искам да ви покажа едно видео бързо. С неговата музика. И да, да знаете, вече имам книгата на факта. Тук ми беше много смешно. Лама. Царевица. Аз съм фермер. Признаваме, да се обичаме. Затова смятам аз да бъда човека, който ще дропне линията и ще предложи примирие. И то не е просто какво да е примирие. Мога да вляза тук. А примирие, което ще накара да се обичаме много. Това е... Открих един клип. Хубаво. Изчайте. Колко е готово. Плаче ми се. Айде бе. Това, което... Да, верно. Всичко си има план. Ти само стои и гледай. Ламборгини като страшата за дили във вулканите. И така, няколко дена по-късно. Но просто ми харесва тая песен. Много хубаво нещо си. И искам да продължа с лов на мишки. И той как е останал на едно кръв в Clash Royale. И това беше от мен. Аз съм Сашо и чао!